Избрали сте боя 7.7. Ако вие сте с тъмна коса в тези нива, избирате оксидант 9%, 30 волюма. Ако вие сте със светло-кестенява коса в тези нива, избирате оксидант 6%, 20 волюма. При наличието на много бели коси, този цвят може да стои прозрачен. Затова е добре да се комбинира с боя 7.0 от серията Extra Coverage с 6%, 20 волюма. Ако желаете да освежите цвета по дължините на косата, тогава използвайте боя 7.7 с оксидант 3%, 10 волюма. Смесете 100 мл боя с 150 мл оксидант. Препоръчваме ви да нанасяте боята обилно и равномерно. Време на престой 40 минути. През последните 5 минути разнесете по дължините, за да освежите цвета, след което изплъкнете. За дълготраен цвят и защита използвайте продуктите на Миаманте. За по-подробна информация прочетете листовката.